пичи, добре дошли в четвърти епизод на Let's Play Inferno Mines с Готика 47, а.к.а. Дедо Колера и Мерете от Трит, а.к.а. Гучинсона. Продължаваме, Готик, нашето приключение. Последния епизод не ми стана много ясно къде точно бяхме, затова ти предлагам да си намерим ново по-прекрасно място и да експорираме него. Аз ще кажа нещо, умирам от глад. Умираш от глад, между другото, и аз гледам за храна. Тук има малко ротан флеш и кукита. Ти имаш ли някакво? Виж какво намери. Готик, ще пируваме! The fuck is this? А това пълниш цялото? Не, пълни само по едно. Това имам диабет, така от няколко епизода ям само бисквити и кексове. Ами то тук има най-само бисквитки, така че по-добре да ги вземем тях някакво да се прави. Бисквити, да, сила! Бисквити с нацепин! Предавам ти да тръгнем насам. Вече е късно. Бисквитите решиха. Добре, Готик, идвам, чакай ме. Ама не, ние не... Тук не успяхме да намерим мястото. Той, ако се спусна с една количка, кое е най-лошото, което може да стане? Да умрем. What's the worst that could happen? Ако се прави на количка просто. Ами, добре, дай да се правим на количка, мисля, че са... Oh, shit. Те зомбите дали се правят на хора? Не ми е лъка. Ето ми го лъка. Те умират на два удара. Е, да. Ми... Има някакви колички с някакви неща по тях. А, да, това са мобове, така че сигурно сме насам. Имаш ли много торчове? 49 само. Дай паяци. Ти ги палиш, бе? Има спаунър. Да, аз ги паля, но тук има спаунър. Дай да се махаме. Аз мисля, че ще търсим спаунъра, бе. Намери го. О, шит. Това откъде е гръмна? Никой идея. Намерих кол, ако случайно ти пука. Това е полезно. Виж, че... Звука ми е малко силен, ми се струва. Виж, че абсолютно всички релси са сложени върху дърво. Това означава, че може да използваме това дърво, за да правим торчове. Чакай, вот. Наблюдателен. Да, виж, че релсите са поставени върху дърво. Уау, как го изтрелях. Добре, тук има много спаунъри. Дай да торчваме всичко. Упс, опитвам се да сложа такова по земята. Някакъв скелет иска да ми каже нещо тук. Аз ще го направя. Аз го правя скелет. What the fuck? Някакъв пак ме прави, Готик. Умирам. Братко. Чакай, къде ме шибане лук? Аз съм с някакъв мега щупен лук, май. Споко. Аз съм човек. Имам бол и рейдбол. Еми. Рейдбол, мадафакър. Крипер за теб. What the fuck? Едната стрела е отскокна от него? Да, не знам как гръмна. Често е? Къде каза, че си намерил? Често е въдици, брони, манджа, пиле. Това, което ме интересува е, има ли торчове? Има дърво, едно. Няма нищо. Projectile Protection. Броня. Брик. Аз ползвам такава. Опа, мисля, че намерихме правилното място обаче. Това тук има TNT, което май не трябва да намерим. Давай! Намерих скелета. О, тези стрелби. Трябва ми торчове, нямам никакви торчове. Аз намерих 5000 зомбите, ако случайно трябва. О, да. Мисля, че това е дънжена. 5000 зомбите, наистина, дай да се махам от... Имаш ли торчове? Имам 41. Добре, почвай да торчваш навсякъде. О, фак. Help! I have fallen and I can't get up. Пилвам за теб, Готик, пилвам. Пилването истинско. Пилвам тоя крипър. О, да. Леко. Не. Прецакахте. Бягай оттам. Бягай, това е TNT. Ей, ако се бутни в мене, гърми. Еми не, обаче ако го засилим... Дай да го засилим, по-ръсте да гръмне. Ми ако направим нещо. О, шит, тук има пайджини. Това означава, че... Още кол. Чакай, имаме ли кирка? Я чакай малко. Знам, че в картите на този мапмек... А, да, аз имам кирка. Имаш ли дърво? Чакай малко. Как сме с кадри, де? 42 FPS, what the shit? Записваш на 42 FPS? Не, FPS ми е паднал, what the shit. Нимавай. А, ти там много фак! Пойзъм паяк! Брод мадър, you piece of shit. Добре, а това е проблемно. Че тук се спаунват. Намерих спаунъра. Чупа го. Fuck? Счупих спаунъра. За сега виждам само един. Аз ме да умирам от чума. Оу, аз умирам. Паникьосвам се. Помощ, мамо. Готих ще умра, ако не ме спусна. What the fuck? Оу, ноу! Защо? Бях бейтнат от тебе. Ама аз съм в паяжини. Е, what the fuck? Оф, има спаунъри навсякъде. Чуек! Мея ли? Да. Това не е добре.
Това никак не е добре. Здравейте, добре дошли на новия епизод, където етеотрите е затънал до кръста. Как се чувстваш? А, перфектно. Защо си в плуваната земята? Споко. Добре, ще си сложа някаква ефтина броня. За съжаление няма Poison Protection броня. Това е, сериозно е един тик Poison. Те убиват толкова зловещо. То не че те убива, обаче то стана на достатъчно малко кръв. Да, да нахапят после. Да, и нямаме храна, не забрави. Да взема ли Iron Sword просто някакъв или какво? Вземи от тези миналите паяци. Не мога да разбера защо първите дънжени трябва да са паяци. Мраза паяци. Аз мраза Poison. Играл ли си Dark Souls? Не. Ми Poison е като тафания. Не те пуска. И умираш. Ми, горе-долу. Играл съм Конунг 2, където Poison е същия. Е, малко по-съпътно да направя се. Ми, аз имах един плъх, където като хапи плъха, направо се връща и се хилва щъпто, и че като се хилни ще ти респамва плъха. Оу, това звучи добре. Пак, трябваше да ям повече бисквити за надспин. Аз между другото скокнах буквално в пайжените, защото ти каза, умирам помощ. И аз качвам в пайжените и аз по-добре отясно гледам как се изсипват 5-6 малки буку. Да, паяците бяха малко кенсър. Ще да направим. Ето само да убия още нещо на компютъра си. Надежда за повече FPS. Отивам да събера нещата, евентуално да успея да намеря кирката, с която кирка да успея да ни спаси. Къде е кирката? Пак не взех кирката. Супер. Добре, виждам спаунъра. Не работи в момента. Чакай, ние наляво или надясно тръгнахме? Няма ли да дойдеш? Ух, чак се. Трябва ми кирката. Не знае, но имам много... не ма бутай в лавата и описав шет. Така, проблемът с спаунерите е доста голям. Още по-проблемно мисля, че нямам торчове и храна. Паркур, марафака! Това са доста паяци, между другото. Доста спаунери имам предвид. Паяк майна. Защо ми падат кадрите? Опа, активирах спаунерите. Излез там. What the fuck, се активирува? Чакай сега. Мисля, че открих нещо, виж. Виж. Мисля, че трябва да вземем тази количка с TNT и да взривим спаунерите с нея. Я чакай. Бутния, напред. I'm fucking scared, bro. Стой, бягай назад. Няма да гръми толкова зловещо. Надявам се. Още активира се. Колкото спомням, тентите не бяха атомни бомби тук. Не са, да, но... Трябват ми торчове. Защото иначе не мога да се оправя с тази спаунери. Ми, аз опитвам да се намеря торчове. Ти в момента затъвам много бавно в пайжена. Намерих 7 торча. Опа, идват към теб. Малките са толкова досадни. Добре, събраха една... Зимяго. Поеме му играем, защо само хапан? Две, имам чувството, че ради филда вила... Аз ще умра между... Дръпни се! Отделих ли току-що с стрелата? Да, усетих! Както да е, няма голямо значение, поне не губим много неща, освен левела. Левелите са изи. Даже няма да взимам неща, направо ще търча към това. Да, ева. Аз... Как ми липсва на мен спринт бутона. Да, ма аз ти взех каската между другото, трябва да ти я върна. Ти си достатъчно тактичен да не ми напомняш. Вземи каската, между другото. Аз не знам защо не давам толкова голяма значимост на каски. Аз както казах, между другото, не съм ли играл много Майнкрафт, откакто излезаха тия енчантовете, че... не съм се интересувал много, кое какво прави. Чакай малко, бе. Аз се обърках. Защо има зомби с лопата в главата? Да, не също. Зомби с лопата в главата. Това е... зловещо. Или можеш дума в ръката. Не отричам. Имаш шанс да се бъркам. В принцип са им в ръцете, но ако видиш зомби с лопата в главата, мога само да кажа, няма Run for your life. Ами, той е с лопата в ръката. Ма закупай! О, много чувам скелет. О, не ми кажа, че ма дебнеш още така. И писа шет на ръба. Добре. Кой мисли, че колички от мърдат няма тинтита? Да. Смисъл, то се вижда кои колички са с тинти. Може би заради тех черпака. Добре. Защо има такова... Това трилър ли е в момента? Защото виж какво става. Май да не се отцеля пак. Да, аз няма се репартия вече. Всъщност ти беше точно в мен. Не мога да разбера защо не ми пада дърво, като чупа дървото. Защото всъщност всичко е заговор. Военните.
Възможно е. А това са слабове. О, год, това са стон слабове, ретекстчернати като дърво, за да не може да използваме дърво. Овекс. Овекс. Фак. Да, това са... Смисъл, малко особено. Едно време в Майнкрафт имаше едни стари слабове, които правиха едни неща. Добре, ела да разделя топчето. Аз знам слабовете, но са деца половин купче. Е, да, обаче, смисъл, те са камени, обаче изглеждат като дървени и се чупят с кирка. Добре, ела да ти дам тези неща, така ето ти половината торчо. Тук имаше... Момент. Къде са останалите торчо? Имаше пълен... Не ги виждам. Да, точно пред очите ми се така. Дай да ти върна броните. Аз имах само такива, само долу железни. Тече. Ако имаш някакви железни брони... Железни брони, да. Имам. Горно ще. Чакай. Дай ми го, да. Ето ти това е твое. Так. Това е твое. Тези са мои. Блинг, блинг, motherfucker. I'm the pimp. What the fuck? The pimp. Ти мисля, че на... Team Fortress изкара една много яка пимп каска. Пимп шапката за спа. Да. Чай някой не знае, направих крафтинг видео на Team Fortress, където крафвах 10 или 11 шапки. Влезте в YouTube канала на Готика и ще го видите. Да, скоро може да почна да качвам пак клипчета на Team Fortress, защото доста хора макарат. Между другото... Акрото е на теб. Купона истински, аз ще седя тук горе. Да, всъщност това е доста добър план. Те няма да се сетят, че могат да дойдат. И сега някакъв скелет ма бута в погото. Еми, още три прип ето трит. Не, майтапа се, ето трит никой не е рип. Здравейте, мои фенове, добре дошли. Планете се. О, ще допалих един от феновете. Попалил си фен. Е, зомбитата. Това не го бях правил, защото няма фенове. Мага, тия палеца се катерят. Катерят ли са? И подскачат с много голяма злоба в очите. Има едно зомби, което му е много бавничко в момента, докато... А, намерих спаунерите всъщност, които не са се взривили. Да, виждам. Еми да, не се взривиха. Аз забравих да. О май фукинг гад! Рип готик, така като гледам там. Идвам да те спася в пажена. Колкото е истинската... Знаеш кое е? Стрелата ми отскочи. Ай, сега оцелих с меча и те убих. Това не е честно, не е честно. Ето три, да готик слеер. Обвинявам тебе. Чакай малко. Аз обвинявам себе си. Изцяло. Аз съм жив обаче, за сега. О, не за дълго. Скокнаха нагоре, единия ма удари, има свали долу. Незабавното, че ги убих и се спаунаха веднага. Да, това е проблема на спаунерите. Че спаунват неща, а? Не че нещо, но... Аз съм, между другото, на колко определено време спаунват или? Имат цикли. И всеки цикъл може да спауне рандом брой чудовища. Чувам крипър! Аз чувам 5 пака. Аз го видях крипъра с периферията, обаче бях too slow, така е, too fast, той беше too slow. Този ме предпочи като... Знаеш кое, вече почвам се зачудвам дали друга път просто да не идвам с количката, май ще стане по-бързо. Май да. Да, да кажеш, катастрофирам тука. Да, има прекалено зомбите около мене. Добър ден, господине, какво става с вас? Основният проблем в случая е с спаун... Леле, как пак ще е да те оцеля сука, това ще е прекалено. Гърбя, мен! Добре, с кого се чупят спаунери? С кирка. Е, сега ще ги щупат, трябва да ги осветим обаче. Само с кирка обаче. Ли? Да. Окей, добре, вече са безопасни. Дали? Да, безопасни са. Няма се спаунват повече мобове. Това са 4 спаунера. По-хубавите мечове по-бързо ли чупат с пайжни? Не. Пайжните май се чупат по-трудно като стъпа в тях? Да, защото нямаш граунд. В смисъл има... Оп, чакай, чувам паяк. You spider piece of shit. Добре, това са 5 спайдер спаунера, по-добре да не ги чупим. Знаеш ли как може да фармим паяци тук? Мисля, това ще е зверско. Даже са 6. Ето тук е единственото място, където може да се спауне паяк в момента. Имам друга... Аз съм в друга паяжина, окей. Оу! Добре, то паяк, колко имба... Боже. Няма проблем, така. Осветено е вече. Деца, може да спите спокойно. Да. И после ще си направим фермичка тук, защото са перфектните спаунери. Плиз. Така, тук има още честове. Я чакай. Трябва да осветяваме. Ако осветяваме местата, на които ходим, всичко ще бъде наред, обещавам. През ли обеща? Оп, тук има само natural спаунове, което е easy peasy lemon squeezy. Между другото, брата на през ли ти праща много пазаря. Нали, когато
Между другото, аз разбрах по трудния начин, че на 1.6 трябва ръчно да скриеш IP-тата на сървърите. Чакай малко, къде се виждат IP-тата на сървърите? Ами, ако логаутнеш и логиннеш. Но това не логаутвам и не логинвам. Да, аз в първи епизод без да искам малко така показах IP-то на EvilCraft. Айде... Погледнато от добрата страна, EvilCraft вече е в онлайн мод най-накрая. А тук има стабилно колички, я да сега щупим. Чакай, той сървър не е ли с whitelist, и какъв е проблем за IP-то? Сложно. О, имаме дори някакъв гост в нашето... О, what the fuck, удари ма госта. Гост, ти писал, ще умри. Още един гост. Ей, гости, слизате. А, не дей да умираш. Чакай, кой умира, бе? В днешно време никой не умира. Аз между искам храна. В тебе ли са всички бисквити? Ами, може би да. Въпросът ми е, защо се е случила такава катастрофа тук? Или това просто е фабрика за колички? Това, нали, идеята на цялата карта е, че това са мини. Мини, които са били изследвани, обаче заради инфестацията от чудовище и лава са били изоставени. Ти гледал ли си в моя първи свят какво значи мини? Дед под земята имаш повече въздух, отколкото земя. 2000 часа строене, само мини. Уха. Тук има някакви колички, ела да ги видим. Затова между другото скина ми е гном. Така ли, защото си копал? Защото всички вика, като си бахти гнома, сам копаеш. Ете, не се ли джуджетата по-копаещите? Бе, не знам честно като. Ако реши да е гном, пък е джудже гном. Тук има лък по-хубав от това, между другото. Аз в момента... Да, всеки лък е по-хубав от моя, поради просто причина, че аз нямам лък. Да, вземеш. Къде ни е животът? Ghost XP, Flame Venom XP... Ей, момчета. Ако гледате този клип, се чуете. Каска, този текстчер пак, ще ви кажа само нещо. Има описание. Казва се с факс. Аз знам как се казва. Лък се намерих на земята. Бах тяк е лък. Верно. Дурабилитето му е почти нищо и се казва бол. Ууу, статовете му са нищо. Добре, този дънжен не мога да го разбера. Къде си в момента? Къде па ни FPS съм се опрям. В момента се опитам да бягам, но съм... Знаеш какво ще имам бисквити. Диабетът е истински. Ако си ял много бисквити, пред напрага на диабет и умреш, шанса за диабет намали ли са? Добре, това... Нищо от това не е дърво. Ами... Дали се намаля? Не съм сигурен какво разбираш под намаля. Ако когато умре, шансът за диабет е нула. Значи да, би трябвало да се намаля. Но... Ти забавно. Диабет крафт. Където може да ядете само бисквитки и торта. Да се сме така. О, чинци е страхотно. Пак нямам торчове. Аз ме съм много надалече. И осъзнавам, че мене много не мое страхо явно такива кое. О, грешка. Аз идвам при теб. Спаунери. What the fuck е това? Какви спаунери са? What the fuck е това? Не, това е пигмент! Това е пигмент! Това е невидим мен! Това са най-силните мобове в играта, чакай малко. Как ще ни... пигмена от кога бе? Какво? Той са бейт. Ти ли му оцели? Не. Как съм те оцелил, виж колко претъпчен. Да бе, аз това се зачудих, защото се запалих за малко. Вау! Може стрелата да стрели. Там стрели. Я чакай, има TNT. Искам да видя какво дропва пигмена. Пигмена дропва знак. Вкарай ключката. И Gold Nugget. Да, Gold Nugget дропвах всъщност. Аз съм трепал доста пигмени в началото, като излезна още недъра. Да бе, всички сме трепали пигмени. Оу, шет! Тези пигмени... Има шанс да е възможно да е вероятно да спавнах още един. Да, то няма лошо, ама не трябва торчове. Аз нямам торчове, смисъл. Аз имам торчове, че да ги слагам около спаунера. Има някой, който има... Оу, шит, това е торнс. В смисъл, рефлектва демидж. Значи да не го бие. Както са на главата, рефлектва демидж. Мисля, че някъде тук трябва да ни е вълната. Добре, аз... Кой ще правим с... Така, чакай сега, там има пигмен спаунер с мемпенс и знак. Това е... Оу, ша. Много. Половината ми кръв. Име снайперирал супер далеч. Въпросът ми е следния. Съжалявам. Бък! Готик. Торч. Аз ще се оправя с мобовете. С много боли! Добре, готово. Надявам се, че тия торчове помогнаха. Мисля, че не помогнаха. Не помогнаха. Добре, колко торча трябва да сложа, че да ги осветя? То е рейнджа. В смисъл, проблема е с рейнджа. А тези скелети с флеймлъка... Добре, вярвах, че съм достатъчно. Я донеси торчове от базата, трябва да имаме. Вярвах, че имам силата да отида до там, да сложа торчове, да умра и да се струя. Като по филмите има, явно не.
Не се получи точно така. Майнкрафт е филм, само това ще кажа. Торчове. Къде бях торчове? Една десна. Добре, тези скелети ме торнстват. Знаеш кой ще взема? Ще взема картофа. Вземи картофа. Смятам, че ще ми донесе щастие и късмет в живота. Чай, какво подява ли ти? Къде имаме торчове? Нямаме торчове ли? Вземи дърво. Въглища имам аз. Oak имам wood. 17 въглища. 9 oak wood стигат ли те? Трат ни 2. 2 oak wood. Не повече, не по-малко. А, окей. Да, тук всъщност няма да правиш, кой знае колко. Ми, да бъде ли герой? Така, ще взема едно така от 30 стрели в мене и един нормален лък явно. Идем на лов. Нямам бутуши, аз затова поемам толкова демидж. Буде ти песък? Защото да. Има мидички. Мидички! Трябва нацепин точка XE. О, това са long range спаунери между другото. Между другото изоставаш по смърт. Разочароваш ме? Репорт. Но малко си умирам. Не си фейдвал. Мога ли да хвърля Ender Pearl, да сложа TNT и да хвърля Ender Pearl? Не, аз искам да гледам отдалече да се смея стали. Изследвам. Добре, ти ела, аз ще реген на кръвиш. Аз сериозно се чуя да не щупя тия колички и вече като умър да идвам до тук с количката. Ами, ще имаме колички за цял живот, ми се струва. Да, то е. Има смисъл, ти като каза, че това са били мини, които са изоставени и изведнъж паяк. Между другото, знаеш ли... Защо има толкова колички? Защото е имало великата катастрофа на колички на 2009-та. Не, защото това са ентитите и мапмейкър иска да ни лагва. Бе, аз почвам... А, компас. Ама и вие си събереш нещата, ще се деспаунат. Ми, това е малко... Ти ме пращаш да им дам картофа ли какво? А, я чакай. Ева. Чакай. Не ходи. Измисли го. Се прецене картофа в мен. Дай ми торчове. Картофа, викаш? Дай ми торчове. Дай ми всички тези работи. Дадах ти пънове, не торчове. Добре, дай ми... Дай ми... Вземи картофа и го пази. Дай ми кола, че ти го метнах без да искам, забравих какво трябва. Кое? Въглищата. Метни ми ги направо в инвентара. Пред тебе са ли тук на земята? Да, аз вече крафтвах нищо. Взимам ги така. Отивам готик. Чакай, аз снайпам. Яд мачи ми го няма лаунчера. Чакай, какво? Аз кой лък стрелям, бе? Окей, отивам да торчвам. Чакай, какво подява ли ти? Моли се за мен. И събира нещата. Аз ще снайпам. Фак, не го цяло. Фак, тук има твърде много спаунери. Няма и скелети, които аз уцелвам. Не са проблем. Зелета, вещите се вкарах в количката, това добре ли е? Не. Що? Матилда трябва да умре. Матилда? Тя едва. Тя може да оправи, тя ме спърсили. О, гот, виж как скача, бе. Ей, изроде. Защо са то? Погледни как скача, what the fuck? What the fuck? Ела, скелет. Брат, разкарай се. Уичен и дропна поушен. А, това са къстъм уичове, това не са истински уичове. Това са къстъм уичове. Къстъм зомбита. Отивам да ти взема нещата. Щупих му количката, пукаме за нещата. Взех част от нещата, ела да си ги вземеш. Чакай, има някакъв пигмент там. Йес, изстрелял го, отръпал на мапа, съборил го. Бокси ти. Обаче... Писа, шит. Готи, о, нооо! Всички неща, които бяха в теб, си отидаха. Добре, сещаш ли се? Картофа изгубен. Торнгард хелмет. Бях бетнат човек. Той умря, само за да мога да отида там и да погледа. Фак. Ох, човек, изгубихме картофа. Изгубихме. Това беше краят. Това последния епизод. Аз умирам като куче. Пате, този пигмент не е истински. Да бе, аз между другото казвам, че пигмента не е здраве, аз първо момент свикам ко. Защото сещам, че съм трепал много пигмени преди за Gold Nugget главно. Не, те... Принципно пигмените са зверове. Пигмена е най-силният моб в Майнкрафт. Но тези къстъм пигмени с Sharpness 10 сайновете са... Sharpness 10 е много голям, но... Не, всъщност не знам дали ме удари. Ама, удари ма. Прама ступи. Те са Sharpness плюс... Sharpness плюс... Fire Aspect.
Не мога да мръдна от мобове. Насякъде са... Проблема в случая е, че нямаме торчове. Трябва да се върнем в мината и е така да не излизаме с по-малко от 5-6 така торчове, защото очевидно ни трябва. Събрали нещата? Чуте се, още не съм стигнал. Как заед да взем релса? Понема спид пошън. Чакай, аз няма ли да умъркат куче като е тук? А не, всъщност не, няма да умъркат куче. Събираш нещата, връщаш се бързо. Ням. Помниш ли? Помниш ли Киро? Взем нещата. What the fuck, той се качи. Добър ден, да, Киро! Стой. Пак може да те ударя от количка. Да, ама аз мога да го ударя като количка. Умри, окук такъв. What the fuck, дропи ми сайн. О, what the fuck, откъде излезна това зомби от тази дупка, бе? Ма подпалиха, ноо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 . Убиваме пигмент. Убиваме пигмент. Направи ми 8 демидж, братле. Направи ми 8 сърца. Е така. You piece of shit, защо ме запали? Те пигмени са ужасяващи. Това са... Чекай, аз даже не разбирам кога се спаунват нещата иззад пред мен, но... Това са long range спаунери. Затова трябва просто да дойдеш и... Ама аз ти метнах тинтито и ти го изгуби, нали? Не отричам, че е възможно да е вероятно да има шанс. Да е случило такова нещо. Сега. Просто взимам кирката, отивам. Чек, не можеш да бутнеш някой в дупка да не погледнеш в дупката. То съжалявам, не се сдържа. Приема се. Прощавам. Това беше мастер план. Той седял там за бетнала. Това прегреш. О, май щеш да е по-добра идея. Чакам да имам шибан спит, ама не. Уга, бог. Оплаши ли се? Карам янгелите. Очаквах да е най-лошото. Да е пигменът, да е Зисто. Алехандро. Тарарарарарара. Аз съм тайн фен на Леди Гага. В случай, че тези някои от вас както и да. Ел Мундио. О, искам само да убия шибания пигмент. Това ми е мечтата вече. Между другото, в Диабло има един бос, дет няколко пъти се появява. Пигмен ли? Не, има един бос, дет се появява, много е здрав, защото ни играем на най-последна трудност, нали, защото по-хубав дроп и така нататък. Да. И... А, тяните стои тука. Добре, вземи го. И както да, има един бос, дет се появява, много е здрав и като убие някой изтръгва. Нека приемем, че първите два пъти, като го видях. Да, разбрах, че като убие изтръгва, защото бях моментално изпарен, тъй като съм сърсърс. Къде са? Ето. I got this. Добре, знаеш какво става? Какво? Мога, добре. Ай, от... Защо не мога да се сложа хелмата? Не знам. То с хелмата е... Както са ли? Дайт. О, имам спряки зелени гащи. Опа, пигмент. Unbreaking, protection, дайт. Аз съм много секси рейнджера. Чай, да не знам да умра между другото. Преш. Сега си сейф. Пигмент едва. Ма сега и аз съм пигмент, бе, буклук. Не, ще те... Какъв е този знак? Какво дава? Има knockback и fire aspect. Ау! А така. Добре. Те мога ли да дадат този ми? Мисля, че обезвредих спаунерите. Ма да не казвам голяма дума. Добре, ще се почерпя. Не съм... Найн! Как мога да ги бъгна? В смисъл... Да не правят мизерии. Late UHC skills и late UHC skills. Да ги взривя? Оу, шет, още не са спауна. Да, служи TNT до спаунерите. Чакай малко, имам проблем. Имам два проблема. Любвам за теб, но ми е трудно. Няма сприт бутон. Знаеш кога, колко можеш да ги занимаваш? Чакай, TNT го слагаш след това с дясното копче, го удръс, така ли? Не, това беше на най-старите версии на Minecraft. А тука? Ами тук просто го слагаш и го целиш с горяща стрела. Добре, сложих едно TNT точно върху един спаунър. Надявам се, че си струва. Даже няма... Yeah, горяща стрела. Рип, умирам. Ти при мене са такова. Добре, човек, аз се жертвах за филма, бе. О, чай, то път няма да са. Жертвата ти е прекрасна, обаче нямам с какво да... Всички неща бяха там, нали? Добре, аз само да разбера къде се спаунват пигмените при положение, че всичко е осветено. А, нямам повече стрели. Абе, аз имам дознаната чувство, че ти е спаунер, не съм дознаваната спаунер. Между другото, знаеш, че това, че хората ще разберат мистерията в... Следващия епизод на... Нека играем Inferno Mines с Етеотрит. Тън, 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 тън!